Време е за интервюто. Статистиката показва, че шофьорите в България, които сядат зад волана след употреба на наркотици, стават все повече. До сега обаче имаше проблем с кръвните проби, показващи наличие на забранени вещества. Тяхната обработка и анализ отнемаше твърде много време, а и вероятността да сте взели някакво лекарство, а пробата да покаже наркотично вещество, не беше за пренебрегване. От днес Националният институт по криминалистика разполага с нова система за лабораторен анализ, с апарат за бързо изследване на пробите, ще бъде оборудвана и ВМА, в бъдеще ще има и още няколко такива системи в страната. Какво променя това за тези, които са злоупотребили, но и за тези, които не са, а са заплашени от сериозни санкции? Наш гост тази вечер е Илия Тодоров от Българската асоциация на пострадалите при катастрофи. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Добър вечер. Не знам дали гледахте материала, който излъчихме преди малко. Един човек, шофьор, чака 11 месеца да излезе пробата му, а той работи с автомобила си. Да, вярно, на финала той е победител. Тя е отрицателна, но можеш да изгубиш работата си. Тази система сега ще направи ли възможно много по-бързо излизане на тези проби? Това на първо място е категорично стъпка в правилната посока, защото е абсурдно месеци наред да се чакат тези проби, без значение дали те накрая ще потвърдят теста или ще го отхвърлят, защото и в двата случая е лошо. Ако някой е дал позитивен тест за наркотици и се докаже в последствие, че той действително е имал наличие на наркотици, забавянето е ужасно, защото това означава, че забавяме цялото правосъдие. Наказването на този престъпник, тъй като това е престъпление да управляваш с наркотици. От друга страна, ако се окаже всъщност, че пробата от полевия тест се опровергава, това пък е ужасно за самия човек, тъй като знаете, с новите промени от това лято... Могат да ти вземат спокойно автомобила. Не само могат, те са длъжни да ти вземат и автомобила, така. И книжката, и общо взето всичко. Така че, особено пък ако работиш с автомобила си, да се окаже, че 6, 7, 8, 10 месеца или година ти си бил лишен от автомобил, книжка, може би и работа, и то абсолютно незаконосъобразно е и направено. Свършило. Това е наистина ужасно. Така че, ключово да са много бързи тестовете. Въпросът е, че това е начална стъпка. Аз мисля, че трябва да се отварят още и още лаборатории и ще машини. Ще видим. Да не забравяме обаче, че самите полицаи споменаха за 1000, а може и да са повече натрупани с времето, които трябва те първо да бъдат чистени по новия начин, може би, но и за това ще бъде време. Колко? Така е, и те, ако не се увеличат броя драстично на местата, на които се извършват тези изследвания и броя на машините, разбира се, и персонала, който работи с тях, ще продължат да се натрупват, а не мисля, че ще успеят да наваксат, защото натиска сега е все по-голям. Отделно, след като тези тестове, които са все повече и повече, те генерират приход в бюджета. Знаете, а отнетите автомобили вече започнаха и се продават. Тоест, това са едни приходи, които могат да се вложат, тоест не е като да няма пари откъде да се вземат. Сега проблема лекарства, наркотици. Не са малко случаите, в които човек взима лекарство, полевият тест показва наркотик, след това, след 11 месеца или след някакво време, това пада. Но сега ще има ли гаранция, че вторият опит на новата машина ще даде 100% правилният химически елемент, правилното вещество? Обикновено, да. Обикновено полевите дръг чекове, тези, които на място в патрулните автомобили има с слюнка, които работят, те обикновено са изключително чувствително настроени и обикновено те дават фалшиво позитивните проби. Обикновено при кръвните тестове няма такива. Реално тестовете не са нови, нов е метода, по който ще се изследва така, че да става по-бързо. Но дори и при тях понякога може да стане грешка при определени лекарства, доколкото знам. В този смисъл, може ли, ще има ли още една инстанция и ще има ли пред кого да се жалиш, когато не си съгласен и с резултата от тази машина? В крайна сметка, последната инстанция, разбира се, е съда. Но изключително важно е да са бързи, да са все повече машините, за да може какъвто и да е резултата по-бързо да го научаваме. И също така, някой ден може би да се въведе и концентрация, както при алкохола. Това възможно ли? 0,5 е сега за алкохол, а за наркотиците възможно как да изчислиш? Възможно е, има страни, в които е така, и това всъщност е което накрая ще реши проблема именно с лекарствата, и няма хора взели, да не споменаваме марки, на някакво лекарство, а да им светне за амфетамин или марихуана.
Една нова система, да видим колко бързо ще работи и какво ни очаква от тук. Благодаря за коментара ви. Лека вечер на всички, приятна събота и неделя.